168 година. България ли? Не, тогава дори няма такова име. Историците знаят, първото неоспоримо споменаване на българите е през 480 година. Хайде да разбием този мит с 4 факта. Първо, името вече е сила. Около 480 година император Зенон признава българите като реален военен фактор в Византия. Второ, азиатската следа. Китайски и късноантични източници говорят за племена, свързани с прабългарите. Евразийски произход. Трето, Кубрат обединява. През 630-те години хан Кубрат създава Велика България. Обединението е държавност. Факт. Четвърто, 681 не е начало. 681 година Византия само признава вече съществуващата държава на Балканите. Българи от 5 век. Държава от 7 век. 681 признание не раждане. Мит разбит.